украинката Таисия Онуфричук. Шампион в многобоя и сребърен медалист на обръч. Много по-различно съчетание ще ни покаже сега от това, което видяхме на обръч. Тя също е с различни стилове на своите композиции. Груба грешка на финала. Видяхме Таисия, че също е човек и че бърка, защото до този момент тя нямаше така видими грешки на това състезание. Разстрои се определено, че на финала направи тази груба грешка, просто не реагира и не затвори краката на време, за да стопира топката. Случват се такива неща. Много е трудно да се изиграе пълна програма, максимум 8 без грешка съчетания на едно такова състезание. Със сигурност и напрежението си казва думата, умората също, тежък е формата на тези световни купи. Момичетата са тук още от сряда, тренират в четвъртък, имат официална тренировка. В петък играят квалификация на двата уреда. В събота още 2 уреда загрявка, всичко наново. И днес надпреварата започва абсолютно от нулата за тях. Казахме, че Таисия едва на 16 години. Пролича си това, че няма толкова много опит на Олимпийските игри в Париж. В финалите видяхме доста паринавита и там направи много грешки. Но това изиграване беше доста добро до самия финал. Просто направи една грешка там. Която ще коства много, за съжаление. 26 и 400. 11,700 е оценката и за трудност, 7,500 за артистичност и 7,250